Здравейте, потребители на YouTube и на VBOX, аз съм Haxor HD и днес ще направим първото клипче от този профил. Значи ще играя на каквито игри вие искате. Това е по ваш избор. Пишете долу в коментарите, сабскрайбвайте, абонирайте се задължително и по ваше желание, да. И така. Като първо клипче мисля само да кажа здравейте и казвайте на какво искате да снимам. Аз ще снимам да се забавляваме. Някой път почти всяка игра ще избирам човек, който е абониран за мене, да играе с мене, ако искате, в сървър или мой личен сървър, геймплей, ще видим как вие искате. Мисля, че да. За сега това беше от мен. Довиждане до следващия клип.